Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се готви една невероятна рецепта с пълнени картофи. Оператора моля. Продуктите, които ще ви трябват: ситно нарязан бекон. Ако нямате бекон, може с някакъв друг вид кренвирш, салам, всичко става. Гъбки, също нарязани на дребно, кисели краставички и кашкавал. Другите продукти, които ще ви трябват, е очевидно картофите, защото без картофи няма да можем да го направим това. Маргаринче или масло, червен пипер, черен пипер, чубрица. Това е сос за спагети от домати и гъби, но ако имате някакви други подръчни сосове, също става, примерно с червен фасол. Сол и олио също. Така, първото нещо, което трябва да направим, да измием картофите и да вземем една виличка да ги продукчим. Ето, измиваме последния картоф, хубаво, при което трябва да е много добре подсушен. След което взимаме една виличка, просто почваме да дъпчем картоф, възможно най-дълбоко, от всички страни хубаво. Това се прави с цел, после като сложим олиото и солта, да може да влезне отвътре и да размекне целият картоф, защото ще го печем на фурна все пак. Така. Колкото по-големи са картофите, толкова по-добре става, но разбира се, може да се направи и с по-малки картофки. Това е вече изцяло по вашия избор. Ако правите по-малко картофки, повечко така ще са идеални. Аз обичам да го правя с 4 картофа, поне сме двама човека, с 2 порции. Операторката да не се усмихва така. Така. Следващото нещо, което да направим, е да вземем олиото и да го изсипем в една купичка, при което взимаме с едната ръка, хубаво намазваме двете ръце и овалваме картофите. Хубаво. За да могат да хванат приятната жълтеникаво кафява коричка при печене. Така. Следващото нещо, което ще направим, е по същия начин, както направихме с олиото, да сложим солта в ръката. Ето вижте за колко става въпрос. Хубаво размазваме по двете ръце. И по същия начин, както с олиото, овалваме целия картоф. И го слагаме в предварително подготвена тавичка. Може да е с фолио, може да е просто чиста тавичка. Аз предпочитам да ги правя с фолио, но ако на вас ви е по-удобно да го направите с тава, никакъв проблем. Но задължително на тавата не трябва да има никакво олио отдолу. След като сложим картофите в тавичката, пускаме фурната на 220 градуса, задължително отгоре и отдолу. Ето вижте къде е решетката, тя трябва да стои по-ниско, при което картофките се слагат вътре.
Картофите трябва да стоят около час, час и 20 минути. Вие ще разберете, аз ще ви покажа какъв цвят трябва да придобият, когато са готови. Ние, докато картофите се пекат, ще опържим гъбите с бекона. Така. Много малко олио, просто една-две капчици. Така. И сега ще изчакаме да загрее тиган. Така, ето ни обратно с вече загрятото олио. Тигана е готов. Размърдваме го малко, за да може навсякъде да покрие. След което слагаме бекона и гъбите. Хубаво разделяме късовете от бекона. След което взимаме малко чубрица, една щипка. И малко черно перче. След което отново разбъркваме. И така пържим за около 5 минути. Като си имате предвид, постоянно бъркане и разклащане на тигана. Ще се видим след малко. Ето ни отново, около час и 20 минути по-късно. Искам да кажа, картофите няма нужда да се обръщат, затова фурната се слага на нагряване отгоре и отдолу. Сега да ги изварям оператора да се тръпне леко, че ще има много дим. Пари. Ето, готови сме. Да изгасим фурната. Така. Сега е за интересната част. Аз съм лош тук. Ето. Сега. Ето вижте как се образува отдолу. Перфектна коричка. Така. Взимаме маргаринчето. След което рязваме картофчето на кръст. Не додолу обаче. С ножа леко разтваряме. Ето виждате перфектно изпечения картоф. Така. След това взимаме една малка лъжичка. Намазваме от едната страна и от другата. След което леко затваряме, да може маслото хубаво да се разтопи вътре.
Няма да нужда от този според повече. Няма проблеми, ако се разделичи както е сега картофчето. След това взимаме малко от плънката. Нареждаме я и от двете страни. Кисели краставички. Така. Сега взимаме слънчето. След което връщаме картофчето в табличката. И нареждаме кашкавалчето. Така. След това първо сме леко с червено перче. Чувричка. И още малко черното перче. Така. Ще се видим след малко, когато направя останалите 3 картофи. Ето, както виждате, готови са картофите. По този начин трябва да изглеждат. И сега единственото нещо, което трябва да се направи е точно за около една минутка и малко да се сложи в фурната, да се разтопи кашкавалчето. Даже аз ще спра фурната, тя е достатъчно нагрята. През това време в чинийките може да направите салатка, може да се направи нещо отстрани. Аз какво правя? Взимам една маруля. И като подложка или декорация се слага надолу. Така. Сега сме готови. И изчакваме единствено да се разтопи кашкавалчето и сме готови. Както казах от началото на самия клип, ако нямате бекон, става с кренвирш, става с шунка. Ако искате просто салам камче или някакъв обикновен салам, но задължително месото трябва да се изпържи преди да се сложи в картофа, защото иначе е студено и не се получава същия вкус или същия ефект. Относно соса, домати също се стават доматен сос, всякакъв сос, какъвто искате. Аз ви показах как го правя. Да видим сега дали сте готови. Още малко. Да, включим тази фурничка. Операторката да не се хиля, защото после като седне на маса ще е хубаво, нали? Така, ето ни, вече сме готови. Ето за това става въпрос.
И така. Ето ги двете чиники, оператора да ги покаже по-хубаво. Аз мога да ви пожелая само добър апетит и насладете се.